Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Току-що включвам приложението и виждам, че сме стигнали 180 000. Holy moly! Искам адски много да благодаря на абсолютно всеки от вас, който ме е последвал в TikTok. А съвсем скоро очаквайте и ново видео там. Преди да започнем с днешният епизод, разбира се, ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И разбира се, ако искате да ползвате отстъпки в OZON.BG, то може да използвате моите промокодове HEX21 и HEXPC21. А сега, да започваме! Среща с момче, което кара Мерцедес. Да, да, слизай направо, до 2 минути съм пред вас. Среща с момче, което кара BMW. До 2 минути. Ало, да, ами аз бих те взел, ама тука нещо. Аре си викнеш такси, защото нещо гърна такова. И багажника не се затваря и... Абе, ще ти плати таксито. Ама също знаеш, аре ти да си платиш таксито, защото тия ремонти много... Много ми изискат. Айде! Среща с момче, което кара BMW. Тук сега в кръга на шегата, без да си едал состе и знаете, че харесвам Ауди. Щях да добавя... Вече съм долу, слизай. Много шарено това знаме. На коя държава? Не, не е някаква марка, нещо. Да, марка Ченел. Не знаме. Да, е на Япония. Вале и Моро. Това в коя държава е? Маймуни има някакъв магазин. Да, бе, това от човешката ера. Къде е? Шимпанзета ли са? Зади е маймуна, получовек, горе-доле човек, човек. Горе-доле човек! Горе-доле човек от човешката ера е Георги Совкин, а последната фаза е европеец, защото в Брюксел всички са изправени. Оле, майко! Добър ден, това знаме китайското ли? Китайско? Да. Това пиши тук горе на табелата. Ама той не знае нашия. Приде. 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 Това е емблема нещо, не знам. Приде. Белгиум, Брюксел. Белгиум, Белгия. Това знаме може да е на Белгия. Големи образи за просто. Хора, разбира се, че съм от Русе. Тук са най-красивите жени. Откъде може да съм аз? Не го казвай втори път. Трябва да си измия очите със светена вода. Show me your completely useless secret talent. Here is mine. Това искам пак да го видя. Това изтига под брадичката, майко мила! Къде си го прибираш в устата, той чудо, бе? А как намирате една жена за по-секс апил? Когато е с къса пола или когато е с прелепнал панталон? Когато с къса пола. С къса пола направо се възбужда човек. Това е страшна работа. Ама ние в кръвта ни е това. И винаги като минавам с колата на всяка една пибиткам, разбираш ли? И тук имам много приятелки. По 6-7 ги качвам в колите. Ехе! Всички, не всички има. Навчера купих на една анцук. Тя иска анцук, аз си викам, нали, за къса плана, тя вика още рано, още не е времето. Но по принцип, друго си е кръчето да е вънка, разбираш ли? Ааа, знае той. Кръчето той... Ами, всъщност да. Кое всъщност да? Кръчето като е по-лесният достъп. Нали, като сяда в колата, и уж говорим, и уж аз заблудих и обфанах кръчето. Ааа, тарикат! Кажи пилето, одей кръчето и аз винаги викам на момичето. А как намирате на жена за по-секс апил? Когато е с къса... Говори той наши и вече и хванам кръчето. Дай ли мога да пъдаците да малко вънка? Нали? Нали не ги обичаш и не искаш и кучета, бе? Кой говориш така? Няма говориш, това са моите деца, няма говориш така. А, така! И как го следват? Тя е тази буквичка Е. Виждаш ли нещо, което започва с буквичката Е? Виждам. Ей, Гоивчо, дето пак са насра в колата ми. Тая азбука толкова много качени видеа видях просто, че ми стана лошо. Абе, човек, закъснявам за работа, къде са ми ключовете? Айде, вече няма въпрос. Като тръгнеш да излизаш. Аз и моите не знам къде са. На рафта. Само аз ли не си ги държа на обичайните места? Буквално ги хвърлям където ми падне в стаята и после ги търся просто на другия ден.
И като стана дума, в момента нямам идея къде са ми. Всъщност са на закачалката, сега се сетих. Да продължим. Откъде знам къде са те тъпи ключове, аз какво работим с тях? Само и там не са. Къде са, бе? В чантичката, нали? Па. Ами Регина, тука пред твоето бюро, що са тука? Дали те ще закъсня за работа? А така! Закъсня за работа, къде са ми ключовете? Разбира се, че ще измамят, за да обвинят мъжа. Мириши ми газа, мириши ми устата, миришат ми ушите, мириши ми носа, мириши ми тялото. На лайна мириша, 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 еф много замирисах. Радвам се, че сега го виждам, а не когато си лежа преди да заспя и това нещо да ми изкочи и после да сънувам кошмари два дни поред. Аз съм мъж, обичам бира и ще пия бира. Кога? Жена, кога мога? Прострееш прането. А така? Когато простра прането, ясно ли е? Добре, бе! Що избра да решиш матурата по биология? Еми... Алеле! Втори ми са най-лесно от всички. На всички биологията им е най-лесна. Да, по-лесно от другите. Ага, ама вече май го промениха това. Повечето... Въпросите са с заграждане и може да се играеш на тото и... Онче-бонче. Да, онче-бонче. Онче-бонче. Когато го каже това някой в 12-ти клас направо, не знам. Причини да съм бясна на гаджето ми. На първо място, дошъл ми е цикъла и ядки много ме боли. На второ място, имам да се уча причина. Пред стаята на слушалки. И аз чувам, че на него му е смешно, докато аз съм мъча. Трето място, когато ме пита дали искам сладко, аз казах не и той наистина не ми донеси. Трето място, ония път, когато му казах не, ти затвори пръв, той наистина затвори. На пето място, харесвам момичета преди мене, специално мен не ме интересува, че не сме ходили, все пак аз съм била родена тогава. Трето място, две последователни сутрин ма накара да ме напиша добро утро първа. На седмо място ми каза, що се гримеш, като си по-хубава без грим. Само последното истина, прилез тема на тема в коментарите, чилао. Е, реално това е лъжа. Всички знаем, че понякога жените не знаят какво искат. Веднъж казват, че не искат нещо, а всъщност го искат. Друг път казват, че не искат нещо и наистина не го искат. Е, как да стане? Онче-бонче! These three glasses are all exactly the same size and weight. I'm gonna prove it to you. We can take what как? Looks like the biggest glass over here. And this glass това са от тия магиосниците, нали? I can pour every single drop of juice and it fits. Exactly. If you thought that was weird, watch this. This glass looks really small, right? But no, I can fit every single drop of juice from this glass into this glass. I know it's so confusing, but if you do want to know the secret, just watch this video one more time. These three glasses are all exactly the same size and weight. I'm gonna prove it. Аз се досетих как става, плюс че в коментарите го бяха потвърдили. По средата на тези две чаши има стъкло, което реално прави чашата с по-малък капацитет. А тази най-малката няма абсолютно нищо в нея. И мисля, че трябва да бъде точно това, иначе не знам. Аз, опитвайки се да разкажа урока. Аз също може... Тоест аз... Тоест... И половината урок мина, нали? Аз... На някои хора им се получава така леко да забаламосат госпожите, докато разказват урока и по някакъв много странен начин да се отклонят, но пак да вървят по темата горе-долу, без да са учили урока. Сега ще видим къде откриваме звука М в думата. Майка ч***, преслахте се всяш на труша краката. Айде, къде си, къде си, къде? Майка ч***, умри куче мръсно, умри ще дойда направо, ще ти запаля кокалите по кухне. Олейте, това са мутирани сега пасували! Повечето хора не знаят това и дори не ги хранят. Аз обаче винаги им нося свежи листа. Яш гасеницо, яш! Каква болка гледа жената отзад! Оле, майко! Това са мутирани гасеници. Повечето хора... Май смятам да приключвам до тук. Паднахме на много интересни и необикновени неща днес. Прекалено зле от нормалното! Сигурен съм, че сте се смяли на моята болка, докато гледах някой от видеята. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието.
И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.